Търсите уют в купа? Тази крем супа от белен боб панино ще ви плени с богат вкус, кадифена текстура и лесна подготовка. В тиган загряваме зехтин и запържваме лук и морков. Тези две съставки са основата на всяка вкусна супа. Готвим ги, докато станат златисти и ароматни. Добавяме чесъна само няколко секунди, за да освободим аромата му, и щипка пушен червен пипер, който ще придаде топъл и леко опушен вкус. Директно добавяме беления боб панино към тигана. Не е нужно накисване или предварителна подготовка. Този боб е готов за действие. Заливаме с топъл зеленчуков бульон и оставяме всичко да къкри. Докато се готви, ароматите се смесват, а бобът поема цялото богатство на вкуса. След около 30 минути супата вече е готова за финалния щрих. Използваме пасатор, за да я направим гладка и кадифена. Добавяме готварска сметана. Това прави супата още по-кремообразна. Толкова апетитна, че ще искате да я опитате веднага.